И сега продължаваме с основната ни тема днес. Телефон или топка. Интересно ми е кое вие виждате по-често в ръцете на вашите деца. Защо новите технологии се превърнаха в бавачка, приятел, баща, майка на нашите деца. Обърнете внимание на следващите две минути и след това се надявам и вие да участвате много активно в нашия разговор. Детето опознава света, играйки. Докосва го, вкусва го, помирисва го. Проба грешка, проба успех и така, докато се превърне в личност, житейски опит. Днес децата опознават света така. Тук няма докосване, мирис, вкус, болка, грешка, успех. В този свят всъщност има всичко, но го преживява някой друг. Детето просто е наблюдател. Да, интересно е. Смартфона е чудесна бавачка и учител по английски. Все повече деца проговарят първо на този език вместо на майчиния. И това нерядко е повод за гордост. Играта. Истинската игра я няма. Играта, която ще даде на детето ви личен опит. Въображение, логика, емоция и щастие. Простичко, тихо, сладко щастие и здрав сън после. Истинската игра все по-често липсва и то от най-ранна възраст, защото животът ни е такъв. Днес образованието е всичко, а конкуренцията жестока. Просто е така. Баланса между учене и игра е труден, но по-тревожното е, че днес представата ни за игра е тотално променена. Родителите се оплакват, защото усещат, че електронното устройство поглъща детето им, че то няма желание за жив контакт, общуване и споделяне. Децата са прекалено пазени, обгрижвани, а мозъкът им свръхангажиран. Но не за да изгражда собствени представи, мисли и чувства, а да поглъща готови модели, свръхинформация и свръхемоции. Интересен факт е, че дори Стив Джобс, създателят на една от най-големите фирми за смартфони, таблети и компютри, не позволява на децата си да използват мобилни устройства дори в тинейджерска възраст. Едни от най-успелите и богати хора в света са осъзнали, че пребиваването в виртуалния свят, включително и телевизията, още от най-ранна възраст е пагубно за децата им. Да учиш компютърни технологии е едно, а да щракаш игри по цял ден и да живееш в YouTube каналите е друго. Защо тук балансът е още по-труден? Изиграваш една игра на компютъра, а после излизаш да риташ топка. Защо не става така? А игрите заедно с родителите? Спомните ли си, че имаше и такова нещо? Какви възрастни ще бъдат днешните деца е труден въпрос, на който ще се опитаме да намерим отговор. Всъщност много хубави въпроси зададохме още в това видео. Както видяхте и разбрахте, актьорът Кирил Ефремов е тук при мен, Катерина Ковачева, психолог, с който ще си говорим за игрите, децата ни, въобще какво се случва с тях. Поводът само да кажа да ни гостувате е така благотворителната кампания «Вечер на добродетелите», която тази година обръща специално внимание на игрите. Наистина много хубави въпроси се зададоха в това видео. Чухме, че така като че ли богатите, известни хора, спомена се тук Стив Джобс, те дори не позволяват на децата си да се докосват до такива... До такива технологии. Ами ти самата го каза преди да започне предаването. Даде пример с твоето дете, как след училище или след уроци си му казала да играе толкова много, че да се измори от игра. Това е много важно за всяко едно дете, но нали, нека да не забравяме все пак за какво сме дошли. Това са нашите деца. Ние ги отглеждаме по един така добър начин или по начин, по който ние мислиме, че е добре това за тях. Моя син също спортува тази сутрин. Ти ми каза, че е на 14. Той е на 14. Тази сутрин отидох да го събудя за училище. Той беше отворил вратата и беше почти умрял от студ и завит. Аз му се скарах. Той ми заяви, че няма да ходи на училище. Естествено, отиде на училище. Но това вече си е лично... Лично ние избираме как да си възпитаваме децата и как да играем с тях, естествено отгледани в една нормална среда. Тук тази кауза, за която фондация за нашите деца на 23-ти ще имаме вечер на добродетелите, това пак са наши деца, но те са оставени или са без родители, или просто няма кой да ги гледа. Затова каузата и играта е много важна за тях и ние се надяваме да съберем достатъчно средства, за да може тези деца да бъдат подпомогнати. Защото аз преди няколко дни отидох и видях в къщата, която фондацията са построили с средства
които са дарени от дарители. Една страхотна къща, в която живеят 6-7 деца, които са малки. Някои от тях са бебета, но те се... те бяха щастливи и се гледат много добре от самия екип, който вътре обслужва самата къща. И тук, за да си кажа, за да не го забравя, е много важно, освен тази благотворителност, която ние ще имаме на 23-ти в София Ивент Център. Тук искам да се обърна и към Министерство на здравеопазването и към Социалното министерство да си подадат ръка, не да бъдат в конфронтация заедно с такива неправителствени организации, каквато е Фондация за нашите деца, и просто да работят заедно, за да може да има приемственост. Така ще се намерят и хора, които да могат да станат приемни родители на тези деца. И защото тези деца са нашето бъдеще. Утре, както се казва в репортажа, след 10-15 години те ще са вече солидни хора, зряли, и трябва да имат семейства. И ако ние не им помогнем, просто тези деца ще бъдат... няма да могат да се впишат в обществото, може би. Аз това си мисля, може би пак да върнем малко разговора от там, където започнахме, всъщност колко е важно общуването с детето, маличкото дори внимание, което му обръщаш. Много чест свидетел съм, когато сме някъде навън, в ресторант или някъде друга да сме се събрали. Често родителите казват: ето ти телефона, поиграй си, за да така малко да ни оставиш на мира, да имам спокойствието. Да, или му пускат филм, или му дават таблет. Именно. Какво можем да направим, Катя? Защото наистина пък има и моменти, в които се чувстваш безсилен, искаш малко спокойствие. Това е най-бързият и лесен начин да привлечеш вниманието в друга посока на детето. Всъщност, примерът, който даде с ресторанта, е много типичен. И всъщност световните поручвания показват, че ежедневно родителите прекарват в ефективна комуникация едва 7 минути със своите деца. Помислиш, че ще кажа 7 часа. Това също ще да ме очуди, но 7 минути вече. 7 минути в ефективна комуникация. А какво означава ефективна? Да си напълно даден на разговора, на общуването, без да мислиш за задачите, за ангажиментите. Нещо, което всъщност родителите правят. И това... Не само родителите всъщност правят това, което и децата правят, защото те следват модела в крайна сметка. Много родители също са на телефона си постоянно, или в социалните мрежи, или нещо друго се гледа на този телефон, или говорят по телефона. А това е неизбежно. Заразата е... Това е неизбежно. Всеки си върши сега с тези технологии, всеки си върши работа с... Добре, ти кога даде на сина ти телефон? Ами на синът ми може би беше 4-ти или 5-ти клас, но той беше прост телефон, в смисъл, да, само за обаждане. Вече той е на 14 и е с iPhone. Или, може би не трябваше да го казвам. Но това е неизбежно. Ако няма общуването с детето, няма как да се получи. Ето, точно за това, което Катето каза, че 7 минути по статистика... Е реалната комуникация, да, с детето. Плюс това те навлизат в една възраст, която телефонните разговори са: къде си? Тука съм. И ти затварят телефона. Къде? Тука? Никой не знае, нали? Но това вече е съвсем друго нещо. Да. Има ли един момент, в който ако ограничиш много дълго време детето си от тези технологии, то пък се чувства изостанало от другите деца? Със сигурност си става повод за подигравки, да, разликата за социална става изолация, и това не е добре. И точно това исках да кажа, че технологиите не са лошо нещо, ако се използват по правилния начин, така че да се стимулира развитието на детето. Има все повече образователни игри. В по-късна възраст може да се стимулира да чете литература, да поема информация от медиите и от технологиите. Не си ли? Но все пак играта, истинското общуване е нещото, което помага на детето да изпробва различни социални роли, модели на поведение и да се изгради, разбира се. Аз без дискам дори започна да употребявам понятието истински игри. Му казвам: я се не моля да поиграй на някаква истинска игра. Да, защото за мен в нашето детство има такива игри, да, където сега те не играят на тези игри. Което е нормално, след като има тези технологии. Но специално за четенето не съм съгласен, защото наистина нашите деца не четат.
заради мачо, тези да. Неща. Просто. И това са изключения, или се осъзнават малко по-късно, може би в една по-друга възраст, но така да го... Но масово много... са литерати, аз може? Мисля. Масово казвам, децата наистина да. не четат. Какви са обаче последствията във времето? Какво се случва с нашите деца? Развива ли се добре въображението по този начин или пък е точно обратното? Наистина тази виртуална реалност, къде е? Ами, както казах, ако се използват технологиите, те могат да бъдат помощник на родителите и на детето, но винаги е много по-полезно и много по-ефективно, когато комуникацията е непосредствена. А какви са вредите от технологиите? Децата се затрудняват да общуват, стават напрегнати, в някои случаи дори агресивни, все по-рядко искат да осъществяват контакти с връстниците си, не искат да излизат навън, защото технологиите са по-интересни, но тук е ролята, както и Кирил каза, на родителите да покажат на детето, че играта може да е интересна, да е забавна. Тоест през личният пример... Увличането в такива игри, да им покажем, че има и друг свят. Точно така. Значи, в предишното училище се постоянно имаше забележки, че се играят с телефоните. Сега вече, като отиде в друго училище, има друг ред там. И това може би трябва да бъде навсякъде. Влизат в училището и си остават в едни касетки телефоните. И телефона може да го чуеш към един час, когато свършва училище. Точно това си мислих. А вкъщи, ако наложим такива граници... И кажем, имаш право на ден по 3 часа да си на телефона или по 1 час. Да, имаме си вътрешни и семейни правила. Всичко, което е забранено, то става моментално по-интересно и ако трябва ще си намери втори телефон или нещо друго. Тоест да се заобикалят правилата, така или иначе. Това е ключовото. Не да се забранява на детето, а да се покаже, че има и друг начин. Не само телефоните, ами и друго. Има и друго, което също може да е толкова приятно. Добре, айде да дадем пример за някои игри, които можем да играем на тях вкъщи. Ами, много зависи на каква възраст е детето. В много ранна възраст, на 1-2 годинки, едно просто редене на кула от купчета, промушване на маниста, на въженце, би било много приятно. Ако говорим вече за по-голяма възраст, ролевите игри, изпълняването на общи проекти, правене, да кажем, на кола от кашон, да. От подръчни материали, не само би могло да бъде интересно, ами да помогне и на цялото семейство да се сплоти, развива и креативността в детето. Така че... Много хубаво звучи. Аз изпомням с голямо умиление вечерите, когато имахме режим на тока. И точно тогава играехме най-много на игри с моите родители. Нека още веднъж да кажем за финал на разговора. Кога е събитието? Вечерта на добродетелите? Къде? На 23 октомври, понеделник, от 17.30 часа в София Event Center. Много ви благодаря. Ние ще пуснем пък информация в нашата Facebook страница. Здравето отблизо. Всеки, който иска, може да погледне там.